Добре дошли в новото ми видео. След като в миналото такова разбрахме кой съм, с какво се занимавам и какво ще има в този канал, ако не сте го изгледали, може да го видите. Днес ще обсъдим темата за истината в маркетинга и как не трябва да се заблуждаваме, че от маркетинг може да се изкарат бързо и лесно пари. И като цяло, че тази сфера е лесно се става експерт в тази сфера. Нека да започваме. В началото се бях концентрирал в това да изкарам някой курс, да видя някое безплатно YouTube видео и съответно вече да започна да намирам клиенти и да правя големите пари. Но в действителност изобщо не стана точно така. Точно заради това правя този клип, без значение в сферата, в която се намираш, в която работиш или в която се занимаваш или с която изграждаш, има и за цел да научиш и да станеш експерт в това, в което се занимаваш, а чак тогава да започнеш да търсиш пари и успехи. Точно това ми беше най-голямата грешка, когато започвах с маркетинга, че търсих бързият успех и бързите пари. Слава Богу, доста бързо открих, че това няма как да се получи и реших да сменя тактиката. Вместо това да се концентрирам всеки ден да ставам все по-добър и да развивам уменията си в тази сфера. Започнах на 15 години да се развивам в тази сфера, като в началото започнах с най-бейсик нещото, а именно органичното съдържание в социалните мрежи. И точно тук дойде промяната. Започнах да се упражнявам, да едитвам различни клипове и да ставам все по-добър. Точно тогава намерих първия си клиент, една сладкарница. И най-важното в случая беше, че започнах изцяло безплатно, за да натрупам опит, да видя реално как стават процесите и чак тогава, ако покажа добър резултат, да получа нещо в замяна и някакво заплащане. Точно тук идва най-голямата грешка. Започни с майндсета, че искаш да научиш нещо, да натрупаш опит, да видиш процесите как се случват и да изградиш тези умения в тази област. И дори да го правиш това безплатно в началото, а не да тръгнеш и да търсиш заплащане от ден едно. Истината е, че резултатите ми за този първи клиент бяха ужасни. Нито една продажба, никакви гледания, нито добре развити социални профили. Абсолютно нищо. Но въпреки тези негативи разбрах нещо много важно за мен, а именно, че тази сфера на работа ми харесва. Харесва ми съдържанието, с което се занимавам, което правя, че с това искам да се занимавам и искам да стана експерт в тази област. През годините започнах да вкарвам все повече пари за различни обучения, курсове, ментори, различни събития и просто с възрастта започнах да разбирам хората. От какво имат нужда, какви проблеми имат. Защото една реклама не е просто да снимаш едно видео, да вземеш един готов скрипт от ChatGPT, примерно, и си готов. Със сигурност не е така, но за това ще си поговорим в някои от следващите видеа. След това навлязох в различни маркетингови стратегии, от имейл маркетинг до платените реклами, до SEO и не само дигитални такива, а са свързани с флайери, с билборди. За всеки нов маркетингов модел, нов клиент, нов бизнес модел, трупах все повече опит и умения и съответно повече самочувствие. Най-важните уроци, които научих през тези години, с които съм се занимавал с маркетинг, както и с различни други мои бизнес модели, бизнес проекти и така нататък. Да, уроците със сигурност са много, но може би най-важният урок е да бъда търпелив, да не очаквам и да не искам веднага бързия резултат, бързите действия и в главата ми да не бъде цел номер едно парите, а по-скоро какво ще науча, как ще напредна и как да науча още повече в тази сфера, в която се занимавам и как да стана наистина експерт. Защото те уверявам, колкото повече научаваш, колкото повече се трудиш и се опитваш и се проваляш, толкова повече започваш да струваш и да даваш като стойност. Защо човек с 5 години опит получава и иска да получава повече от такъв с 5 месеца стаж? Защото уменията и опита, който той е натрупал, са много по-скъпо платени от уменията, които има човек с 5 месеца стаж. Затова се концентрирай да станеш най-добре в сферата си, да натрупаш повече опит, повече умения, да се разгърнеш, възможно най-много и чак тогава вече мисли за парите и за успеха, който ще постигнеш. В това видео видя с какви очаквания трябва да навлезеш в маркетинг сферата, както и във всяка една друга сфера. В следващите видеа започваме да навлизаме все по-надълбоко в органичното съдържание, как, защо, кое работи, грешки, правила и още много, както и в другите дигитални канали, но за начало ще се концентрираме върху контент маркетинга. Абонирай се, ако не искаш да пропуснеш бъдещите ми видеа и нека си помогнем взаимно.